Oh yeah! Fost acolo, hai să mă penjut. Senvrat, da? Penjut Senvrat. Oh shit, pane, mi cazve ce e s-o dută în acolo sunt jos. Poți să simă... the fuck? Cheating games? Добре, защо сега ако ми кажеш, че ще само спомнеш, ще се гръмна. Къде си бе майка ти, дева? Къде скача това да му еба мамата? Еба не го взял, деба не го взял. Това кое е пъмп? Е, тактико, мама му деба. Нали, тактико? Добре, то контрол чек сега го научам. О, фифо! Фифо! Значи, знаеш ли какво ми вика колко джет преди? Шит, шит! Ау, шит! А, знаеш ли какво ми вика фифо, знаеш ли какво ми вика колко джет? Като му влезах барто, вика ми, здравей ми так, който не е ми так, защото нали дадох за малко акаунта на тренер и буки. Само нали да си сме на паролата, да нещо да не направи. Така, влизам в PlayStation App. Това е Cold and Jolter. Fuck us, shit, както и да е. Continue. Confirm and continue. Local. Така. Пиша имейл. Бро. Готово. Запазване. Лока. Next, city stand out. Глупости, бебе, гай гет старт. А така, алол. Оу, шит! Edit profile. Privacy settings. Local. Така. Няма да се махаш, мама ти дева. More profile settings. Аз скочих на майка ти путката, как ти да е. Оп. А, ако ме махна вибрацията, аз обичам вибрация. Майка ти! Матка. Оу, е. Оу, шит, тука не може да промена... Тука не може да... А, ето се кирай. Ха, ясно. Добре. Значи пуска. Значи какво? А, е, пасворд едит. Така. Върнете пасворд. Не слушайте какво говоря, защото мога да си кажа просто без диска. Така. Копиране. Поставяне. Сейв. Оп! Ай!
haide, mahaide tot accountul mi mor și Deva vi va asta maica Deva, putca Deva, mahaide tot accountul mi mor și. Oh, să moși bici mi scar, am gapte. Oh yeah. Stavljam, singin. Spazvanem. Tka.